Събуди се продължава с едно интервю, в което всеки от нас може да намери по нещо за себе си. Една година измина, откакто един от най-обичаните български актьори взе решението да напусне страната ни и да заживее в чужбина. За смислените думи в тези трудни времена, за живота като емигрант и успя ли да намери този желан от всички мир със себе си, Васил Василев Зуека пред Драгомир Танев сега. Казвам здравейте на Васил Василев Зуека. Къде ви намираме в момента? Това е моята малка кочинка, ателието. Тук е моята обител, по цял ден карам тук, така че вкъщи съм. Вдъхновен ли сте вече на новото място в Испания? Още от самото начало имахме, разбира се, период на така да оформим нашия кът, нашата къща, моето си място, където творя и така нататък. Но да, тук се чувствам прекрасно. Когато човек е щастлив, винаги се чувства прекрасно. Една година измина, откакто напуснахте България. Когато ви се обадих да направим това интервю, вие ми казахте, че не искате да правите равносметка за тази една година. Но поне ми кажете, успяхте ли вече да намерите този мир със себе си, който явно не сте успели да намерите в България? Какво да ти кажа? Чувствам се прекрасно. Това е. Не знам дали съм в мир със себе си. Такива като мен обикновено никога нямат мир със себе си. Тика е лутомора няма. Много е спокойно и когато насякъде виждаш 90% от хората усмихнати, някакси и ти започваш да... Абезаразен се чувстваш. Кога реалността в България ви дойде в повече? Малко след рестрикциите по COVID-кризата и просто в повечето ми дойдоха някои неща. Това е истината. В повечето ми дойдоха и казах, да, явно е дошъл момента. Иначе нямах намерение, ако трябва да съм честен. Питам ви това нещо, защото ми прави силно впечатление, че вашите картини са в светли цветове, в светлата гама, но сякаш от тях лъха тъга. Значи, аз се опитвам нещата, които рисувам, винаги се водя от две неща. Първо, картината да е позитивна, но това не означава, че вътре в нея не може да има тъга, напротив. Правилно се усетя от тия неща и смисъл, то няма правилно в картината, всеки вижда това, което вижда. Но да, тъгата и радостта винаги вървят ръка за ръка. Само любовта е сама. Тя не върви никога с омразата. Затова се опитвам повече да рисувам любов. Просто винаги, ако е прекалено щастливо, винаги гледам да го, както казваме на театрален език, винаги гледам да го препикаме леко, т.е. леко да го направим малко по човек да се замисли, защото иначе не може само щастие. Щастието не върви само, той изисква своите жертви, те носят пък своята тъга. Знаете ли, преди няколко седмици снимах вашият колега и приятел Димитър Рачков и той ми каза, че съдбата на актьора е такава, че каквото и да се случва в личния му живот, той трябва да се изправи, да се усмихне и да излезе на сцената и да играе така, че хората да не забележат неговите проблеми. Така ли е наистина? Абсолютно е прав. И това биха го казвали абсолютно всички актьори, които са завършили, които не са завършили, които обаче се занимават с тази професия. Защото в крайна сметка актьорството е зараза. А актьорството веднъж заразиш ли се с него, много трудно можеш да... Аз превключих, защото вече съм човек на възраст. Макар, че продължаваме да играем с Влади Априлов, ние българите, нали? Но така или иначе, веднъж заразен ли си и имаш ли представление, каквото и да ти се е случило, просто излизаш и играеш. Толкова. Това е нормалното. А иначе с Влади Априлов, да. Влади Априлов отново. Продължаваме нашето турне. В Америка, като сега 14-ти започваме в Канада, 14 октомври, и играеме в Канада, след което 3-4 представления, след което слизаме надолу в Калифорния и завършваме живот и здраве на 30 октомври, завършваме в Атланта. Но преди това ми предстои нещо друго, което фактически, за да отида 14-ти в Канада,
Аз на 12-ти откривам изложба в Чикаго. Много се вълнувам за изложбата в Чикаго, защото това ми е на практика първата самостоятелна изложба извън България. Тя е на три части. Първата част е 12-30 октомври в Български културен център Магура, след което ноември месец ще изложи няколко платна в Prospect Heights Library и още една библиотека, която обаче ще бъде вече в, през декември месец. Това е Main Mills Library. Искам пак да върнем към картините ви. Прави ми впечатление, че в много от тях вие рисувате Дон Кихот. Смятате ли, че хората се бие много често с вятърни мелници, както неговият персонаж? Искат или не искат, признават или не, постоянно се бият вятърни мелници. В крайна сметка, това е, как се казва, това е... Затова сме родени на този свят. Да се пъхтим с вятъра, да се състезаваме с стихиите, защото така учим себе си. Така се преодоляваме. Така преодоляваме егото си и така ставаме по-добри. Въпреки, че сте в чужбина, предполагам, че наблюдавате ситуацията в България. Ето отново път избори, инфлация, финансова криза, пандемия. Как гледате на ситуацията? Това, което бих могъл да кажа, че в момента света е в голяма криза, ама не говоря за икономическата криза, породена от COVID или от преди това кризата, финансовата. Кризата, икономическата, те първо ще започва. Докато говоря за една друга криза, криза на стойностите, в България, България естествено не стои на страна от тази ситуация. За съжаление, прекалено много пропагандата в България през тези повече от 32 години и преди това още 45, прекалено е навлязла в главите на хората и някои не могат да се отдалечат от себе си и да погледнат наистина нещата. Малко по-различен ъгъл да се замислят откъде идват неволите, откъде идват ниските заплати, откъде идва цялата тая целият недоимък в България, откъде идва цялото това нещастие в България. Повечето хора в България не се замислят тая работа. Разбира се, част от пропагандата в България имаше тая. Една от целите беше просто да се притепят сетивата. Това е, което мога да кажа. Иначе аз също гласувам. Вие казахте, че заради покрай пандемията сте взели това решение, но смятате ли дълбоко в себе си, че всъщност тези 30 и години са ви накарали всъщност действително да вземете това решение да напуснете България? COVID ситуацията и така започващата економическа ситуация, тя само преля чашата. Но не е това главното. Проблема е, че аз не виждах, не ми се минаваше същия този път, който минах с дъщеря си за нашия син. Не ми се минаваше това същия път. Просто исках той да живее на друго място. Това, за което гласувате, може ли да промени вашето мнение и да ви накара да се върнете отново в България? Никога не казвам никога, но за сега това ми изглежда абсолютно така, далеч. Изкуството ли е това, което лекува вашата рана? Ами да, да. Това, че мога да споделя на платно и че най-вече че на хората им харесва, че на хората разбират това, което искам да кажа, което означава, че съм ясен, това ми дава стимул, това ме кара да продължавам. Това ме кара да ровя още по-надълбоко и да попълвам празните квадратчета. Ето сега на 26-ти откриваме изложба пък в София. Много събития около Зурека. Къде ще бъдете? Да, просто празнуваме една година в нашата група Любов на статии. И на 26 септември откриваме една година Любов на статии в галерия Heritage.
от 16:30 часа, така че всички, които са в София, заповядайте, и те, които не са в София, също заповядайте. Аз се представям там с 4 картини. Вие сте от много години актьор. Българската публика вълнува ли се, тези българи, които живеят в чужбина, имам предвид, вълнуват ли се, когато пристигат български актьорите и изиграят български постановки? Много. Много и много обичат да гледат. Особено в публиката, която е зад океана, защото като видят българи, искат не само да ги прегръщат, не искат да ги пускат да си тръгват. И това е усещането ми от първата част от нашото турне в Америка, в което обиколихме почти цяла Америка. И предполагам, че сега също ще бъде страхотно. Защото навсякъде, където теме при българите е много... Абе, зарев е работата. Много е хубаво, ме зарев. И тъй като вървим към финала на разговора, искам да ви питам, липсва ли ви България? Да. Първо роднините, това е ясно. Най-близките хора, това е ясно. И имаме приятели, които изключително много ми липсват. Какво ви даде Испания, което му успяхте да намерите в България? Спокойствие. Няма друга разлика. Тук имат същите проблеми, които имаме в България. Няма какво заблуждавам. Ами може би на финала и да пожелаем и това нещо и на българите. Желаем българите малко да се дръпнат в себе си, да се заслужат и другите какво говорят. Защото идват избори, не че има кой знае какъв избор, но трябва да се гласува. Трябва да се гласува, защото иначе ставаме като хора, които само брънкат, без да правят нищо. А когато гласуваме, след което изискваме и казваме, вие не сте правите, така че ще ви свалим. Добре, беше ми много приятно това интервю. На мен също благодаря много.